Говори с мъжки глас. Що? Казах, че си момиче. Прави се на момче. Айде, давай. Защо? Що не? Изкарай му акъла. Давай. Не мога да... Hello. Здрасти, аз съм ти голям фен. О, не. Аз мисля, че съм готов да си тръгвам вече. Целта беше тя да те троля, ама тя не иска. Бах ти скучният човек. Влизам. Добре. Чай, забравих къде влизам. Фазмофобия. Да, е, тарарен ще ма. Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод, където ще играем Фазмофобия. Разбира се, ако искате още на тази игра, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. Да ви напомня, че може да пазарувате ефтини игри от G2A, а линк към техният сайт ще откриете долу в описанието. А сега ви пожелавам приятно гледане. Сашко, тука ли си, бе? Няма го. Добре, тука е. Айде, добавяй неща. Леле, аз нямам нищо. Явно съм се гътнал последния път. Аз имам всичко, по принцип. Мядвай. Ехо. А, ето го и него. Супер. Ам давайте всички добавям и като ако ще махаме. Не, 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 никога не махаме. Отиваме с всичко. Това е закон. Майко, заминаха ми работите. Еми, много ясно. Е, нещо, поне имам още 2560 пари. И си траш. Еми, да, пестил. Добре, готови ли сте? Да. Айде, давайте, реди. Дама, пика, появи се, дама, пика, появи се. Кой си ти? Дама, пика. Не знам, кой си ти? А, what? Кво са тука, бе? Въй, мале. Въй, маняк, лек. Харалд, гей там. Той е наполовина гей. Резачка ли имаме? Това резачка. А, не, чакай малко. Това резачка, бе. Гери, как го фърли. А, кеви ме с улицата, как е брат на фантазите в София, все едно са го сложили. Да се сипа сол. Нали? Така. А, някой не си е взел фенер обаче. Аз май. Не е, що не каза, бе? Е, откъзвам, поиски, че вземете. Е, вземи е то другия. Кора е, то е жълтия. Добре, аз имам EMF-а и веб камерата. Така да е, панасоника. Добре, че имаме motion сензор. Аз не ги разбирам тия работи. Не. Пак. Sanity 25. Motion сензор и Crucifix, окей. Okay. Да, между другото не знам колко са го променили, обаче май че има още повече тупове. Има, има. Да. Има 3-4 нови дупи. Ами че чернала, как се отваря, защото същия и не става. Кое е това? Ето, въвеждаме там. С Джей, с Джей. С Джей? Така. О, майко, гледай каква кост! Динозавър! Динозавърска кост! Някой да снима! Браво, бе! Страшно. Аз мисля, че е Тирекс! Да. Паднала кърпа! Между другото не е много... Васел, ти е го хвани за опашката. Чакай малко, кой са? Аз съм в гаража. Мале, това може да е някой Раптор, бе. Абе, 0,7 градуса. Еми... Така. Чакайте аз да разбера с какво трябва да се отворя чернова. Фокс, ти с какво претърсваш стаите? Какво? С EMF ли търсиш през стаите? Да. А, добре, да не проверявам, просто затова питам. Така. Влизаме в тази спауня. И тука какво ще има? Място за криене, което ми харесва. Още едно място за криене, което става. Аз му забравих името. Харлот май беше. Мазето ли е? Да. Какво викаш? Не, ам ти пока. Какво си направил джурнала с тази? Мазето май няма нищо. Това го няма никъде. Обаче си е пуснал телевизия. Да, изключи, защото ми наду главата. Ау... Е, тука майче, защото е към 0,8. Е, не, не, това няма значение. На професионал няма значение. Чай, на професионал ли играем, бе? Е... Аз кога съм напършил с тази игра? Е, ние винаги сме играли на професионал, бе, Фокс. Аз си мислих, че ние ще го хващаме за опашката, но той ще хване нас.
другото пък, ти с... Уйджо, ела да го питаме. Кой зад мен е, кой пред мен е, кой от двете ми страни? Айде, давай. Аз ще го питам. Кой ще дава? Или... Не, не, айде Сашко, защото е нов играч. Да, че взема и МФ-а. Кой ти казва, че съм нова, бе? Аз. Are you here? Не бе, ти не си го включила, питай го къде се намира. Включено бе. Как че е включено, на моя екран не е включено. Що не се включва? Що си това? На моя екран не е включено. Не знам. Чакай, опа. Още е включен. А. А, къде пише? П, по. Пол. Поло. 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 Goodbye. What the fuck? Какво означава това? Какво означава Поло? Are you here? Angry. Angry! Той е ядосан! Goodbye. Абе не му викай goodbye, бе! Жена гадна! Ама не, бе! Слушай, бе! По принцип аз го бях гледала е това, когато му кажеш goodbye, няма да щупи после Ouija борда и може да говорим после да, пак с него. Да, трябва да се казва. Еми давай да му питаме, ама ние не го питахме къде е! Да, някой го пита къде е. Where are you, Сашко? Where are you, Сашко? Where are you? Ама аз не виждам това, не виждам, кажи го, маркера. О, не, изхъбихме го. Браво! Е, затова не ни трябва жени с нас. Which is your room? Жърна, е развален. Абе, спокойно бе, чакайте. А, ето бе! Къде бе? Не, не, не. Which is your room? Where are you? Who is your favorite room? Как беше? А? Л. В? Living room. Living room. Охо, това е тука. Аз се казах, че и тука. Ама аз се казах. Фокс, изгаси лампите. Изгаси лампите. Чакай. Той ви раза... Изгасете фенерите. Ами... Не виждам голст орбове. Отивам за... Излез, Сашко, излез. Остави го да умя. Абе, не влизай сама! Сашко, умря. Ще го се? Чакай. Фокс? Да? Чай са, взимам трипод. Което е пъзло? Интеракшн снимах. Фокс? Чакай са. Вземи трипода. Добре. И... А така, с камерата, добре. Не, ще слушам мощна сензора за мисията. Добре. Колко ни беше санитито? Не, има си. Така, слуши го въгъла. Не, може случай. Един ще ритне камбаната. Служи въгъла, бързо! И излизаме да гледаме. Чай. Добре. Сашко, излез, че ще умреш. Е, изгасени са? Добре, айде да гледаме са. Там в коридора не са. Торо, там няма да хване камерата. Дали? И след еднъж камерата не е пусната. А, пусната е. Чакай, това ли е нощното? Да. Ами... Ние не сме открили никакви улики до сега. Ох, майко. Първата улика според мен е, че обича Дюнери. Да му занесем малко сол. Нали? Кипа, ма как Фокса едно не е малко. А! Май мина Голсторп! Или някой ми пъкна нещо пред екрана. Ти се бъгнат. Знаете ли, че може да е точно там, където сме сложили камерата? Еми... Колко ни е санитито? Санитито ни е изключително високо. Само на Фокса не е. Да, да, изключително е, колко е високо санитито. А, Фокс на гълта се изхапчета. Да не ни убие заради тебе. Добре. Ами... Аз не виждам... Айде, виждам, отивам да пронеса камерата. Чакай. Ще му взема книга. Може да е писател, нося му книга. Да препише глаголицата. Така. Ей, тука ти оставам да пишеш. Do you want to play hide and seek? Искам автограф. Не, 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 не го питай никога за hide and seek! Не, не, чакай, тръгвам си, тръгвам. Тя е ненормална. Я, остави сама. Айде! Излезте! Айде! И наиграли се?
Наиграли се? Еми, не знам. Добър въпрос. Так, какво правим сега? Ми, къде стои камерата? Разбрах само, че иска да играе. Нищо друго не разбрах. А, чай, ще изтиям газа. А, така. Като толкова знаеш, умря. Фокс? Да? Чакай, ела да излезем да обобщим. Да направим тимбилдинга. Добре, окей, окей. Значи, какво разбрахме до сега? Нищо. Освен, че обича да си играе. И то с малки момиченца. Чакай, аз предлагам... Трябва ще го питаме на колко години е. Може да е педофил, нали? Пихапче, пихапче, има още едно. Чакай са. Не сме го засекли с motion сензора. Ти си сложил камерата от другата страна. Ghost Orb-ове не виждам. Така че може да ги премахнем. Чакай малко бе. Ghost Orb-ове премахвам. Температура, май температура няма, нали? Не знам, от имаш ли говоря направо. Май нямаш така. Чакайте, кръст. Абе, къде се спауна? Той е ненормален. А, Арифир? Да отръгна си говори с мен, ама аз махнем това. Отговори, значи. Чакай. Майда? Are you here? Тя я затвори. Are you here? What's your name? Are you good? Наркоманите! Are you here? То веднъж ми проговори и повече не проговори. Добре, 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 няма значение. Отбелязвай. Добре. Чакай да взема термометъра да видя. Топло е. А, чакай, чакай, чакай. Той буквално, той дори не е пипал нещо. Той не е пипал врати. А, пипна врата. Я? Чух да отваря нещо някъде. Да бе, да, това и аз го чух. А, да, ето, ето, ето. Има ли фингърпринт? Добре, чакай да снимам. Къде, къде? Чакай да взема камера. Аз снимах. Добре. Така, стой да видя дали съм ги хванал. Снимки, да. Три. Идеално. Фантом, значи... полтъргейст, мимик. Фингърпринт и спирит бокс. Полтъргейст или фантоме? Какво ни трябва значи? Книга? Книга, доц прожектор, ама аз мисля, че доц прожектор няма. Добре. Вземе книга. И отивам да го кара да пиша. Ще го учим да пишем. Ама аз съм оставил книга по принцип. Чакай малко, ще фърля още един кръст. Поживо, поздраво да го оставим там. Писал е, писал е, писал е. Писал ли е? Еми, ние сме готови, разгадахме. Полтъргайст. Значи той е и писател даже, добре. Значи, какво разбрахме за него? Оставя отпечатали, отпечатали, писател е. И също на всичко отгоре си играе с малки момичета. И говори, да. Да, и говори. Айде. Добре. Айде. Имаме и задачи, ама... Малко ги забравихме тях. Да, няма проблеми. Айде, изи-пизи. Искам да ви кажа, че кога сте виждали 18 годишно малко момиченце. Ето, пред нас е. Да. Абе я. Между другото, интересното беше, че му казах Do you want to play hide and seek? И той почна 5, 4, 3, 2, 1 и тогава сме уби. Еми, ти имала си време да се скриеш, а не да седиш и да чакаш. Ама аз съчи, какво ме отброява, викам си годинка са. Еми, малкият Сашко беше така отворен, за да предизвика духа да играят на криеница и взе, че се гътна. Както и да е, надявам се епизода да ви е харесал. Ако е така, искате още не забравите, разшупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме сидите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бабай и до утре.